както сте очарователна, така и сте внимателна, заповядайте. Не само поздравяме цветя. Много благодаря. Ох, помислих, че нас няма ще ме губят. Добър ден, старши инспектор Димитров, пътна полиция. Честит празник да ви пожелая, да сте жива и здрава, са така красива. И както сте очарователна, да бъдете така внимателна при управлението на моторно превозно средство. Това е честит празник, приятно ще стане на празник. Много благодаря, наистина. Личното ви очарование съчетайте с повишено внимание. И не само днес. С тези думи пътни полицаи от Враца поднесоха цветя на жените зад вулана за международния празник на жената 8 март. Вниманието им или е жест от униформените започна рано тази сутрин към 7 часа. Да, много, направо чак се развълнувах. Какво мислите за този жест на полицията във Враца? Ми прекрасен е. Честно казвам, прекрасен е. Така, не само както жените си обръщаме внимание на този празник, е хубаво и наистина мъжете понякога да ни обърнат внимание. Ето, моят мъж е купил цветя за всички госпожи в градината, например, днес. Така, много ви благодаря. Радваха ви на пътя. Да, да, много, наистина. Какво пожелавате на всички дами в този ден? Пожелавам първо да са здрави и да са прекрасни, защото всички жени са прекрасни. Майките, още повече. Честит празник! Какво мислите за инициативата с едно изречение? Ами, страхотно е, наистина. Уникални сте, благодаря ви наистина. Хубав ден ви пожелавам! Повечето дами реагираха първосигнално, като смятаха, че са извършили нарушение на пътя. Нито една от тях обаче не очакваше подобна инициатива от МВР и оставаха приятно изненадани, че полицаят не изисква документи за проверка, а поднася цвете и напомня да карат внимателно. Добро утро, празник! Здравейте, честит празник! Благодаря! Изненадахте ли се? Абсолютно! Много ми е чест! Какво мислите за инициативата на полицаите? Страхотна е! Защото освен са лоши, те могат да бъдат и добри. Какво пожелавате на всички дами? Да са много щастливи и обичани. Здраво! Честит празник! Не, покажа ли си те, моля ли? Зарадвахте ли се на инициативата? Изненадана, благодаря. Много мило и много ме зарадвах още от сутринта. Пожелайте нещо на всички дами днес. Пожелавам да бъдат винаги така усилити, красиви и много, много щастливи. А и защо жените, как сме с шофирането? Добре, аз смятам, че сме си много добри шофьори. Четири полицейски екипа раздаваха пролетни цветя в районите на площад Македония и пожарната служба във Враца. Инициативата е на ръководството на областната дирекция на МВР да почетем нашите дами и обръщайки им внимание с този красив празник, да им напомним, че както са така очарователни, да бъдат и внимателни при управление на своите моторни превозни средства или въобще когато са участници в пътното движение. Въпреки мрачното време в града, петъчния ден за дамите от Враца зад вулана започна усмихнат и с настроение. А униформените изразиха надежда инициативата да се превърне в традиция и всяка година на този ден жените шофьори да бъдат поздравени с цвете и усмивка. Застани до нея с палката с цветето, моля, чакай, застани. Добро утро, честит празник. Там много беше неочаквано, дори се развълнувах от емоции, като за едно добро утро, едно добро начало на деня. Поред вас по-добри шофьори ли сме ние жените? Аз смея да твърдя, че сме по-добри шофьори и паркираме по-добре.